2022 и 2022 разводища комисия АБВ. Така, колеги, госпожа Пенева. Госпожа Пенева обяви докладната за тази точка. Какво да кажем? На основание на точките от земя самия трябва да се вземе, да се разгледа този отчет. И се предлага да се приеме за сведение отчета за изпълнение на акта на Общински съвет периода януари 22 и юни 22 съгласно приложение 1. Приложени са в табличен вид отчета. И също още 36 броя документи, които няма да ги изреждаме. И тук открием дебатите. Може би вносителите няколко думи да кажат. Колеги, някой да вземе отношение по... по докладната. Нагледно в табличен вид е всичко. Ще му направо впечатление да иска да някои яснота да... Значи, ако няма... предлагам да вървим към оформяне на становище на заседанието на съответните комисии, което ще бъде, ако се изгласува, приема за сведение отчета за изпълнение на актовете на Общински съвет Сопот периода януари 2022 и юни 2022 с следното допълнение. В правното основание се добавя член 21 алинея 2. Изпълнение на правомощията по член 21, алинея 1, точка 23, точка 24. А защото се записах 21 алинея 3? Аз се говорих така, аз не го изговорих цяло, да е тема. Може ли да кажете още веднъж? Изпълнение на правомощията? Да, преди член 44, алинея 1, точка 7. Добавяме член 21, алинея 2. Да. Изпълнение на правомощията по член 21, алинея 1, точка 23 и точка 24. И член 44, алинея 1, точка 7 от заедно семя продължавам. Добре. Моля да гласуваме... Хвали? Моля да гласуваме така... така оформеното предложение, което е за. Против. Въздържали се няма. Значи приема се единодушно. С това точката от дневния ред приключва. И преминаваме към точка 2 от дневния ред, която е докладна записка 287 от 7 юли 2022. От Нели Пенева, председател на Общински съвет, относно приемане за сведения на отчета за дейността на Общински съвет Сопот, неговите комисии за периода от януари и юни 2020.
водеща комисия и АПВ. Колеги, предлага се решение да се приеме за сведения отчета за дейността на Общински съвет. Приложени са отново в табличен вид присъствие, брой заседания, брой изготвени становища и брой решения, които е взел Общински съвет за този период. Ако някой иска да зададе въпрос, да отношение, нека да се изкаже, нека се чувства свободен да го направи. Да, колеги, това е нашия отчет за работата на... Искам думата. Да. За работата на Общинския съвет. Той е отворен документ. Мислите, че нещо съм пропуснала. Нали? Можем да го добавим. Като аз разгледах на вашите въпроси. Констатирах, че имам технически грешки. Просто датата ми е вярна, но с копи без прехвърляне от клетка в клетка в села ми се е получила 2023 година. Това ще го отстрана на... И не към решението, като техническа грешка. Така че имаме някакви въпроси. Този път вижда, че е отчета, че... Това на 47-ма точка, където е. По-голямата част от заседанията са били присъствени в зала по искане на председателите на комисиите. Ами точка, повече са точки. 47, 48 и 49. Да, и 300. А, и 300. Както мисли, че родили повече самостоятелно, затова имаме 33 заседания на всички постоянни комисии. От първата таблица се вижда колко заседания има всяка отделна самостоятелна комисия, кои са били съвместните заседания, колкото плати са вкарани за период, са вкарани 49 плати, от които не сме се произнесли от тях. Същевременно сме изготвили становище. Това имаме едно искане за периода, сме провели 49 решения, имаме едно върнато. Имаме едно подадено заявление за достъп до обществена информация, с което възможители комета за изразходване с средства на представителните комета ни е отговорил и ние сме пуснали решение до Паско Запрянов, има отговорено на хартия и електронен вариант. Наблюдателната комисия е прекратила едно дело и е приемал отчета за работата на комисията за 2021 и през периода сме разходили като разходи без възнаграждения 3700 лева, като от тях 510 за членски внос, 2000 са за телефонни разговори, обучаване, изработване на печат и 1175 за канцеларски хигиенизиращи, за купуване на тоня касети за купуване на компютъра за звеното по член 29. Някой иска ли още да вземе думата? И да се предвижваме към вземане на решение за становище. Значи, ако няма, предлагам да оформим така нашето становище. Малко тук. Приема за сведение проекта за решение по докладната с следните изменения и там цитираните точки, които са 449 и 300, вместо 2023, да... Как го оформим? Да, се заменя. Се заменя с 2022. Техническа грешка. Техническа грешка, разбира се. 2023 се заменя с 2022. Така добре ли оформим? Да.
Добре, значи който е така да бъде оформено нашето становище, нашето протокол, моля да гласува. Да, против и въздържали се няма, защото няма и всичко е точно, да. И точката. Точката е приключена.